ще има огромни последици за нашите региони и ще засегне традиционното българско производство, както са притеснени и във Франция, защото тези масла са в основата на парфюмерийната индустрия, опасява се Галина Стоянова. Тя сподели, че този казус ще се превърне в голяма битка с Европейската комисия и бе категорична, че промените във въпросния регламент означават унищожаване на традиционните производства, икономиката и привлекателността на земеделието ни. Галина Стоянова посочи, че притесненията на Европейския съюз са многобройните производители в Европа на такива масла и застрашават екологичното развитие на земята и здравето на хората са неоснователни и е голямо недоразумение. Производството е хилядолетно и е именно на основата на здравето, бе категорична тя. Ако беше така, японците и побратимените ни братя нямаше всяка година да идват у нас, за да си купуват продукти, които са на основата на розовото масло, заключи кметът.